Хубаво е, че няма контузии. Бързо се справи и двамата на моторите. Виждате, Дени преминава рулетката на сигурно. Никакви проблеми за него. Не му се налага да рискува. Да, той може би си пази силите и за следващия етап на състезанието, където сигурно ще му е доста по-трудно. Така че няма смисъл да изхъбява енергията си в тази серия. Ето и Крум Кокоров как минава през рулетката. Трудно му още като че ли. Не може да хване точния ритъм. Рулетката е елемент, който много често се греши от състезателите. За момент да загубиш ритъм и може да се окаже фатално. Виждате го Дени. Доста спокойно и бавно я преминава. Но той няма и за къде да бързи, има огромна преднина. Той имаше доста сериозна контузия, доколкото знам. Последна обиколка за Дени Добрев. Ой, нещо има проблеми. Като че ли се Грешка обърка, на че Дени, финала. обърка се, помисли, че финишира. Да видим да ще се възползва ли Крум. Дали е тръгнал Дени, не ни показват операторите. Ето, когато загубиш концентрация, се получават такива грешки. Трябва да внимава Дени. Последно обиколка и за Крум. Къде е Дени? Явно Няма е го. продължил, явно е продължил. Потеглил е. Разбрал е, че има още цяла обиколка. И исках да запозная зрителите с факта, че Дени имаше тежка контузия. Сега те първо започва да се състезава и да тренира отново, което със сигурност ще окаже влияние върху физическата му подготовка. И ето бавно преминава към последните фази на серията. И ето финал за Дени, продължава напред в втория етап от състезанието. Крум Кокоров остава на серията за последен шанс. Жалко за Крум. Направи доста грешки. И ето поетите в серия номер 3. Колю Карастоянов от Ваня 9-9 срещу Бисер Асенов, Текси Мотор Спорт. 33 годишен е Колю срещу 36 на Бисер. Колю кара с